Бог да накаже, те са от Перник, дето крадат. На мен майка ми Маргарита и баща ми бяха починали на Слави и майка ми Здравка и баща му тоже са починали, но не обичам ни такива неща, ясно ли? Сега ако се чуеш деца качи пъти, дай ги на мен, ще обиколя целия свет, ще дам числата на късмета. И изобщо не е интересно Петрохан. Те пукне Лара Крума, дявола не тъбълдейте ме. Човек, който се жени, за мен няма право да коментира чужди хора, да ги издига умишлено чужди лайна. Защото беше дърти години та свиня, едва намерила някакъв дет за жена, най-бала са дете родила от 30 години нова, слава ако не знаеш. И е голям грях човек да общува с чужди хора и да се прави на интересен, когато нищо не е постигнал в живота. Как ще каже на хората, че се проютри, аз, да ти пукне, да пукне сандвича, да спрете с педерастия. Чувате да тръщи Лилия, чувате да тръщи Балабанов. Ясно ли? Защото когато ти държиш на една жена, всички други вън. На кой е бил директор, кой е бил собственик? Като пукне Евгений Димитров, чувате ще го тръщне. Ще ми пуска, като покаже през 30 години кадърен да напише по мои текстове за песни. И Станиславе не ми е изобщо интересно. Да се повлях тези дни. Идвам, вземам си бира на моя, който искам. Дам повече от половината лекари. Майка, дето не е родила. Ето всичко реш помети масово, Слави да не биде почта се по другите. Толкова си глупав и прощи да те пребият, ако не се сменят, да пребият на пътя нещо колко ми. Хората казват, ще го правя, той. Хората разбраха, че аз съм ви да ги правят. Лара, какво пускаш убийцови и круки? Да ти пукнат пешван специалисти и депутатите. Ляна ли мърша долна? Всички опени, Бог да ме накаже. Няма кредити чужди близначета. Ще крадат чужди близнаци, какви условия е имало. По-рано имаше богати хора, които искам да говоря, защото 26-27 години са предадени на Слави. Той така ученяните, изобщо не те и той, ако така ще да ме наебе и да роди 6-8 лица. И сега, ако пеница на Слави и моята путка, ако са погледнат, че е виновна цяла България, ден го задържат и Слави, изпадете го от Сопе. Слави е роден от Плевен, аз съм роден в Поликени, в момента ще живея в Търново. Защото тук е долу инсталацията и повредена. И бряда на наш дом дори да повикам, пак Слави трябва да плаща, защото завиждате винаги на Слави. Що не завиждате на Мирослав Костадинов, дето взел някаква Ели да му изкарва бизнесето. И много лоша тенденция в София жените да издържат мъже. И няма да учите цяла България кой колко процента да е издържал. Защото ще ми ставите на подкасти и надкасти. Първото, което Леро Тончаров не е Слави да викат хора, ми постави, хора и се преверил. Тъй, че на чуж гръб, кой се изкарва. Тръгнал, спрял коментарите, обществена фигура, която не го интересува коментар, не го интересува чуждото мнение. Че каква обществена фигура си? И какво спомагам, доколкото са невъзможности, са ти възможности. Чумата ти тръж парламето, някаква Силвия дори требеш. Ти какво? От цяла България се събрали Солипово да ти правят мръсно. И ти казах, 8 жилища. Страгото, но и страго да ми се обади, страго, не знам, пък не го трябва да коментираш чужди мърш. Лара Кръма, маршата с Юлислав Йотов, то с изрод. Какво мисли за майка, не мисли, какво мисли за чужда жена, бе? Ани Йотов пребан от тя Родачков, който е психопат. Журналисти и психопати. И не съм сигурен дали никой не е ходил там, защото Любо Киров буквално под страка, нали, по костен начин там да правят тези неща. Тъй, че достатъчно човек вече да гледа концерт на Любо Киров, пази Боже да се уби. Застава на концерт Любо Киров, Васил Гюров, Антонета Димитров, Детнай, ненавижда е презирал. Купили билети, човек може да изкупи с предприятие билети и хората ти цикат, да прави от скука, човек може да тия концерти не означава кой обича. Аз съм била на сцена с Слави да знаят дали съм обича или мразена. Тъй, че Станиславе, ко си губиш времето? И почнаха да приграват. Склерозата хвана. Склероза не хваща човек, който знае пътя от улица Комата от Бояна до фирмата. С какво правиш тази фирма? Какви някакви... Какво е било там? Палети. Това е предприятие. Какви са тези простотии, които се случват? Ако лъжите, че имате телевизия, пък правите други неща, пък да го накажеш. Тръгнал той да ми се представи как ще каже пред цяла България. Аз казвам, когато кажа, да, за жена ми прави това е. И ела тук, научи се на обикновен живот, научи се на бедни условия, научи се хляб и сол и лук при мен ще едеш, научи се на елементарни неща. Ама аз ям преди кои са, ям семейство, да едеш някой не семейство, да ме беше семейство. Първото, което ти си длъжен да даш парите само на мен, защото стана известен чрез мене. И преди тайно 22 години кри, че аз съм те издигнала и пред институции навсякъде и съм занява Бойко да не те убила. А пак Бойко не дава един апартамент от София. Който се скръзи към мене и като предо мене, когато съм любовен гадател, може на политици да гадае.
Тъй, че приготвяйте пачките с парите, хилядарките, не ги раздайте напред-назад. Дават ги на Сули и по избори. Вместо да дам на цяла България пари, да ми дават парите. Защото дори центърните лично трябва да ходят да търся пари. Дори и в център държавната клинична болница само баната е проблема. Те, че които произвеждат почки за бана, може да спрат да ги произвеждат. Колкото по-спокойно се живеете на бана, толкова по-добре. Слави казахте, голямо джакузи, за мен басейн ми трябва, пък аз на мен вана не ми трябва. Да, някакви глупави предавания, отворих по 2-3 минути, гледах там инклюзив срещу намско и на проданата простотия и простащини. Какво и ни други еднакви предавания прати? Що по-добре да има две телевизии? Най-много като те. Андриана ТВ и ТВ Анджи. Какво ми копирате и цитирате от нещата? О, пашкалка, Николай Донов, че мога да надмините. По-лъкъл никой не мога да надмине. Даже още почва за тъпеите. То бяха истерии, то с Перник. Що? Що Слави имаш концерт Перник и аз да отида. Ти що не си дошъл? Чудил се да си харчи парите. Не дайте гласува се да намалят парите. Не дайте гласува изобщо. Той отдавна имаше повод и причина. Повод и причина. Туриха Магдалена Ангел Пергена, како спалната, някакъв психопатка. Ми се казва, слава Богу, отървах се отида психопатка, благодарение на Андрана, разбрах, че Магдалена Ангел и психопати си Иван Стоянов правиха атентати в Бургаското летище. Аз те разкривам. Никой няма моите дарби да разкрие тези неща. Отивам в Америка, някой ми дава лист, кое се съмнява нещо да разследвам. И ми трябва добри преводачки, сядам, разследвам. Аз съм предубедена. Сега той е великият от цялото дорого и горна Бертополия. Че веднъж ходих на гроба на баща му преди години, хората кажат, що е дошъл те? Защото те мислят, че ние сме жени, вече ми търсят сметка. Към чакайте бе, аз дойдох по своя инициатива, изобщо и на търка ще приеме, вика у нас, само се ако се кара. Толкова си ги наплашил, че още тогава ще се запозна с моя здравка. Сгоден за мен той не знае какво е годен, той не знае как трябва да представи близките си на жена си Андриана, той нищо не знае. Пък иначе са стъпи прости олигофрени, да ги изтеква депутатка, що те не доброжелатели, те пречат на нашите срещи. Днес, какво бе, ти ли бе он отстъпа, ти малумен ли си бе? Голям канара, Бог ти е дал всякакви преимущества да хванеш, да изхвърлиш, да ти пукне Александър Вълче, да ти пукне Драгомир Петров Изгров. Жените пуснах веднъж 2 минути предавания, аз не гледам предавания на Солиполо. Довели една черна, грозна циганка, всички други хубави певици, всякакви черни, грозни мърши ги лансират от вечерното шоу на Слави Гръця. Екип гости, Господ да разпръсне. Аз Господ ги разпръсне, Георгина Макошева, какво ще правя? 30 години, що се била безработна? Ти 30 години ще доживееш безработна. Мършъл Георгина Долна. Деца блъснал едно куче, се бил сгазил Слави. Няма ли е Слави в затвора? Ясно ти? Карамазов искаше да влиза в затвора от глупостта си. Толкова са тапели артисти, певци, всичките са замесени в убийства и престъпления. Почти няма певец и артист, който да не е замесен. Ясно ли ви? Какво не е интересно този случай? По-ми е интересно, възе Боже, такава тъга жена, гледаме Ергена Варистанов. И тези блиначета. Никога не бих се приела и Слави да знаеш, и самаха от тези домове уместни, където Любонейко чумата го тръщи с Силвия Луча, чумата да тръщи, Варгала чумата го тръщи и някаква Галя Цеза много добра, няма добри хора към мангали, към неща. И вие сте виновни с Румен Радев и Слави му, двамата се надхвърлят колко по-чужденци влято в България и вие сте виновни, спадете ги от България да има чиста България. Лаура Кьовеше, някаква мърша от Румъния, тя ще определя той кланят се, като те погледнеш какъв типаш е, тип някаква даже улична готвачка, дето едва му ще скалъпи 2 кебабчета. Такива хора ли стават адвокати съдии? Вие имате ли някакви критерии за оценка на хората? Толкова сте тъпи просто. Веднъж даже и ни от Съюза, ходиха шоута Слави, някакъв с Александър Едикъв, забравих фамилията, то преди 20 години било. Съм длъжна да Солиполо да ми фъка, защото той е много хубаво такова мислен като моето. Да си изчистваш от компютъра нещо и когато трябва, когато се сетиш. Защото всичко, ако помниш, не е нужно да гърми компютъра. Всичките много знаете. Не е интересен изобщо този случай. Калфин и наистина Горкева, защото става от теплепце, ходи просто да се разредрява планина. Защото го разследват колко има. Той значи завис.
Зато и създадена прокуратура и съд. И стави, ой, аз му обяснявам, над 23 години съм го уча, че се гледат хората по партии. Защото ите на всичките почти са изроди. Ясно ли не се гледат хората по партии? О, ПБДП, ако ще да стане нищо, няма да стане, защото не е станало. Те, че който да гадаеш, ще не мога да гадаеш. Аз съм любовен гадател и индивидуален нумеролог и астролог. И той не ще подкрепиш нас, пък те и хубаво подкрепят, че и от разстояние. Не знае къде е Велико Търново, човек роден от Плевен. А не научи къде е Велико Търново, човек, ако си по 8 са бяла болна да схода тази точно апартамента. Защото ме писна някой да подценява качествата на близките си. А ти пукне Лора Крова пред очите ти какво по този начин правиш? Въздигаш чужди журналистки, които са подлини твари. И заради да ти пукне Сиромахов Пиструда и Вайловича долни ще надичат от банкова сметка, ти може да се ожениш. Някоя жена ще иска без пари да живее, сигурно някой не дъгала. Че си не вменяем пърто, който си признал, че съм ти истинската любов. И много са те обиждали по-рано. Се учиш на обиди, много се разглезал. Леке. И Слави, както съм ти направила тъс да те пребият, утре ми кажа, че си пребит, ама жив, ще се радвам. То направо едно. Ще ми приказва тук да ме разстройва всеки ден. Аз ако бях жен за сега, те ли ще ми правиш? Ти ще ми прикажеш, ма ни бунтуй, нали? Точното е лошото, което си правил. И много се правиш, че не вярваш, ама напротив, прекалено вярваш, Бог, щом чакаш Бог на те по въздуха да те доведе. Значи прекалено вярваш в Бог, щом даваш толкова благотворителност. Човек, който не вярва в Бог, той не дава благотворителност. Бог дава на някой да са по-богати от другите. Какво почва? Тя ама ни народа. Народа ли? Я духте, пихте. Поне се радвам, че не се вързахте на вегетарианката Валерия Георгия Мърша, която плеени от Гърция. Ходя корява по Гърция и после Евгений Генчев, много ревал, още ще ревеш. Що пееш с Марио Куртински, що пееш с цигара. Цигарите са забранени. И всички, които пушат близки познати, ако има някой, които пушат, веднага ги спират. Вземат ти една чисто малко тия цигари и почвате да и късате и да и хвърляте. На другия ден почвате да едете нормална храна. Произвеждат такива буклуци, вафлите са полезни. Ни бомбони, гаднярски гъбек. Ама после, преди години, към една, може лекарка, ще ставам известна, дай си прави, то скъпо, представи си, че аз съм го изгладувала. Постоянно има завистливи заболекари, има завистливи лекари. Имам страх, когато 30 години трябва да за лекар. Като са убили то с ангел, кой прави дявола ли прави се? Аз като кажа нещо, някой да ми прави. Дявол да се спреш. Исус ще го гледам. Исус първо не е българин, че да се занимавам с него и да пости. Ясно ли? Леки пости, сложни пости, тръгнали попови да ме наричат. Първо си вижте какви лъжливи дъщери имат. Да повечето попови, всичките дъщери им лъжат. Защото са лъгали по моя адрес. И той се вижда от Господ. Пък една бе църква, защото ти казах, че приличам проститутка и се казва владиката Матилба. Има разлика от Маргарита на Маргарита. Тъй, че да знаете, в църквите има мръсни хора. Тръгнали по Великден да богатеят попови. Всеки втори да прави, не знам с какви благословия, веднъж един вика ще ми вземеш хляба. Чакай бе, че аз министър-председател ги страх от мене, ти не водиш ще ги страх от мене, новинари ги страх от мене, виж да дадете ли място по слънце на най-кадърната в България. И няма никой да говори против мене повече. Ти забрани, че се оженил за мене, още като си ме видял. Ще ми правят на пък любов пропълнат. Ама експерти не познават, защото нумерологията само аз гадая. Единствата целият свят аз гадая за любов. Тъй, че Бог ми дал целият свят едва ли физически ще мога да го изгадая, но сега като ми отвори предаване, много хора ще се записват да им гадая. И като се записват, не той да им дава парите. Както ходите купувате сирени, те ще отделите пари за тая, който ще изчислява. Защото не е до психология, кой за кого се оженя, до нумерология. И то моята единствената нумероложка. Да ми се почина Алена, сега почнаха фалшивите. Аз с нея никой не съм била на един акъл, защото тя съвсем друг начин гадаеше, ама не пък сега да се възползвате. Много рапения, Мърша влезе в фирмата. Ели кой си влезе? Станислави, кой влезе в фирмата ти? Ти зато и не си продал Сопе, зато и... Аз те не съм взел, каква ти си платил. Едно такси не си взел да дойш. И търся неговите близки. Бете се подмазат целият екип. Нямате право да позволявате парите на братите да отидат чужди ръце за заплати, за цигани, след като няколко милиарда като си имаме собствени и си ги изхарчим, както аз кажа. Защото аз най-умея да боря с пари, даже като малки наши бледници, като ти ли разприеш парите.
Аз парите мога много хубаво да ги разпределям. Но въпросът е да са в моите ръце, в моите джобови и в моите банкови сметки и в моите бурмета. Мъчат, че случай, еди колко си пари има, да. Ако аз съм заслужил да имам милиарди, трябва да имам милиарди, защото парите трябва да са заслужат и добрата слава. Какво ме правите с този изрод, Георги Господинов? Чумата го тръщи. Няколко курса на тето ни пречи. Еди кои си държави ще му стават ненормални като картицата Здравка има мършата. И като няма да лансирате едни същи лайна, които никакъв успех нямат. Нещата им само ги лансирате. И знам вече как се лансира. Като ходят и радия, като им купува книгите и като ги правят, че уж някой ги купил. Дори когато тия да се подписват на пътя да вземат автография, но вика много тежка темата, ама нали да ме видят хората, разбрават, че ги снимат там репортаж, да ги видят колко четат София. Вие ако четете Фейсбук, само от Фейсбука на Андрея Мутев се дигнете къла. Долни хора, изроди непризнателни в България. Научете американците български език. Дърки дядовци, дядо Доналд Тръмп, 2-3 дена може да пукне, може правят атентат, той още не се е срещал с мене. И Бойко, този път, моят политически приятел, тръгнал вече да се презема и той да ходи. Ти какво се среща с Доналд Тръмп? Той изобщо не е като баща си, съвсем друга политика. Че да пукне Доналд Тръмп, има някой, който ще го наследи политиката. Тогава с какво лалосват и какво правите? Само лалосват, само други неща, за да може той да се прави, че много разбира. Първото, което и сега никой не е разбира от политика, а напук на мене направи с екипа си партията, която никакъв успех няма, и ама да кръкаме държавни пари, кой бил просек. Те или по-добре човек да влезе в център психично здраве или държавна психична болница в цяла Корея, нали, само банята да гледа да излезе жив, без да се спъни и да падне, защото не съм съгласен на някой умишлено те да прави баните. Лъскавичи слагат или подложки, че ако няма подложката, човек се чуди как да оцелее. Ще ме водят на дело, що обичам слайд. Той някой друг преживяли го. И не да пускате кафе шести, коя е била еди клас. Милена Слава, мърша. И някой да пукнеш дано. Кой е мало ти да имаш пари, бе? Ти мълуваш ли се, че слави нещастен сред вас, бе? Ще го правите на нищо, че сте го съкатили, бе. Затвора трябва да влезе Георгия, кой мърша долу на девче, го обвинява за едно кучете или ловците те убиват. Знаеш колко кметови, заместник кметови и даже и президента, Паралка беше президент, са убивали. Ясно е ти, жълтото и зато и да се убива. И по едно време нямаше агнешки глъчки, такава помните, къде викам, като не щете да ям, да няма. И какво завъртя с едно провидението мъчу и дойдоха агнешките глъчки и сега постоянно тръгна. Ще бе жерта, какви са те си измислите с тази ден ги лъж? Първо, не знаеш кое как се е случило. Нямаш чест дарби да гадаеш за минало настояще бъдеще. Че като нямаш дарбите, Бог ти дал Андриана да има някаква край тебе, която е по-умна от тебе. Естествено, че жената винаги е по-умна от собствения си мъж. Че да няма ти заблуди мъжете. Защото ви са хилите пред хората, лапо и пускате, Бог ще възсъди и на този свят и на оня свят. И казват, такива като мене праведни, царството не ще има край. Дето пострадах аз тук с артини багамоти, с окото, ти отмастили? Да няма урващо обажа, че ти като не са там били в училище с пръчки, като синяли турците, русите, да знаете колко е хубаво. Всички турци вън от България. Нямате работа в България и циганито. И няма нужда от прекалено голяма нация. Аз, например, съм по-силен от 4 милиарда други жени. Че не е важно колко бройки. Ще правят бройки тук, соли и пълно. Турчина Хасан Адемов, щом е българската каса, ще даде повече пък българите, когато са министри на социалните. Да, там още, като дадат коларите и залата преди да започне Народното събрание, новите на новото и като дадат. И още в коридорите, нали, Наталия Касова с Борислав Гоцанов още се свалят. Ви са бедни в ефир. Айде да видим пак порно между политици. Поболяхме тук праведните жени да се чакаме мъжете, защото той кой знае каква работа има в София. Аз съм от именно, че ти, твоите колеги цял живот се прави против държавата и против държавността, който прави Бог го наказва. Зато и не ти върви ушата, и зато и се чуеш какво да измислиш, зато и кажеш еди коя си година на някакво безоставане, че питаме, сега не сме еди коя си година, защото хората не са да знаели колко си тъп, пък сега разбраха, той тъп, той гадняр, той лъжи, Андрея са жени, всеки ден коментира чужди жени, което е забранено, ясно и ти, че има забрани за правилата, но има законите на Андрея.
Ще давал той на чужди деца, с ко са служили чужди деца твоите пари? Да не бе са ти писали текстове 22 години, с ко са ги заслужили? С абсолютно нищо. Взема от едно място, дава на другото, разпорежда се човек, който не може да борави с парите, който с криптовалута се занимава, което е най-големите грешни неща. Ясно ли? Много модерни времена. Колко по-модерни времената, толкова по-зле за България. Защото България не е модерна държава. И старомодното е по-добро от модерното. Ясно ли? Ще правим молове, цигани на няколко етажа. Той са циганските. Изобщо не е той просперитет. Колкото по-малко магазини в България, толкова по-добре. Няма да скачат цените. Защото конкуренции вече ще се побъркат, вече да се преземат. Телевизии. Ние също предаваме, ако ги правите те си също предаваме на 100 телевизии. Кой как готви, кой как ще да готви. И колкото да се прави Виктор Ангелов изрода, дето навреде някаква мърша нора нетко, изрод долен, дето ще се прави слави имиджа, някой е минал край него, със снимала, тъс минал, със снимала, ти обявили на всички, че вече се сгодени женен. Не си обявил, ама като не си обявил, то те ще направи, че да паднеш още веднъж, че се оправиш нещата. Ние ще го съжаляваме, той е усъкатен от екипа си. Той ли ти екипа? Не са обяснил. Това ми осрах при смъртта, цял живот подложен на робство. Има го той библейските сад. Защото съм цъкал няколко пъти библиите и пак. Голям грях, той голям грях, но и пък най-големия грях на Слави Скързълка към Андрана. И всички, какви заплати да ви дига? Някакви глухарки седна, то безсмислено предаване 4+. Аз съм четворка, не обичам някой да ми петни четворката. Течка Мели Михайлова мри мърша такава. Натяга се на Любо Филипов, веднъж човек като или нещо ясно кой не деби. Що заблуждавате Слави, че нещо вършите за него? Какво сте свършили за него? Какви заплати получавате? Какво злорадствахте, когато тук нападаха 26 срещу 27 юли миналата година, 2025, като нападаха тук Чолаков се позлужа. Те или всичките, Слави голям екип има, който злорадства, ако нещо се случва на жената на Слави. Той сте изроди, Бог да го разпръсни. Като го разпръсни Бог, чака Тошко какъв ти дребен вреден изрод. Ти не си го раждал, не си го планирал и не се пожава, че бащата ти казва Тодор, че Тошко ти приятел, защото Тошко ти смъртен враг. Да ти пукне Тошко на пред очите, ще е щастие за половин България. Хората му казват, той не чува от дума. Който ти чува от дума, никой не може да бъде щастлив дори в любовта и в брака си и в службата си. Да не сами не са прави да по-велик от другите. Защото той, че Бог ти е дал по някакъв начин, макар и фалшиво да се правиш на издигнат, значи, че си реално голямата фигура. Нищо не разбира от политика, нищо не разбира от шоу, нищо не разбира от песни, нищо не разбира от танци, нищо не разбира от как се общува с истинската си любов. Аз именно. Те се оправдават глупоти си. Здравка е била на половин такса, защото той се чуди, ако да си прави с парите. Пък майка милиони да ми дадат. Та сте истинската майка. Тя. Дето милиони да й беше дал, нямаше да ти откаже. Ясно ли? Защото аз няма да ти откажа пък милиарди. Защото когато един мъж се обича, той не се обича само половинчато с неуспехите му. Какъвто си всичките мъже и по предавания, да ги обичали каквито са. Чакайте, що ще обичали каквито са. Любовта е да се промени човек. Не да си един същ от беби, до като станеш на 10-100 години. Аз те, рада се на всякаква глупа. Той много се затъпели в София. Като казва човек, София, отивахме пред цяло свети, тъпи, прости, пълнят, ние сега трябва да снимаме, не дейте снимаме. Пък аз жадувам да имам собствена предаване, жадувам да имам собствена телевизия, жадувам. И Бог ми е дал, ти стави с милиарди. И той, какво да прави? Като се почна да печеш пари, мислил ли си за дом семейство? Май имаше една Андреана, тя се нуждае от по-добри жилища, нуждае се да я помогна, дори ти трябва да се кажеш, строите, събавяте, строите, какво ще правят? Ти ми загрижи ли се? Ти мислиш, че ще криеш от София, че цяла България Бог не те съдят за той нещо, че ти не помагаш на най-близката съм ти аз, бе. И изтърпях колко обиди унижение на концерта, ако му били близки. Аз съм ти най-близка. Тъй, че всички, с които си пял е фалшиво. Той нещо, защо си правил такива неща, бе? Ти не имаш ли чувство за съвест, бе? Не прекалена съвест, чакат самурай, ти наски се убият. Ама все пак да нямаш съвест, пак не е нормално. Мразил педофил. Евгений, с Гончи ще ли да се наебат, разказаха, защото никой не гледал ти предавате, ли? Вие много сте са хилили, цял живот сте били безотговорни, изведнъж ние сме безотговорни, хилим са, ама възприемете нас сега, ние сме против. Не ставате за политици, ви сте една нищожество. Някой като го обидел, цяла България, ти да не си цяла България. Ти представляваш едно село Горна Тополия.
И долу потрупли. Какво се представяте всички? За нещо повече, не сте нищо не представлявате пред мен. Що са толкова стъпи? Що ви не ставим за вече класичен капагора, като лицемери и мошеники, като пръстика? Защото и той е педофил. Кай му Чаро по-рано, тук валял чорапът, не знам с къде tu на моменти са преземал тей. А ти не си ли педофил? Що пееш с Кристина? Що пееш с Христина, която може да бъдеш дори свако? Той нормално ли? Педофилията в много области се разследва. Нищо не мразиш. Ти не знаеш как да разсъждаш, защото си глупав и тъп, защото ти подсказвали точка и изрод, който ти каза, нита правим педераз, бе, ти ще вървиш по нашата ли. Айде, кривни от техния път. И аз и тях, ви не се познавате, бе. Един е расъл у Ямбо, един е от Трансфер, къде ги познаваш. Аз само ги знаеш, че то се казва и така. Си знаеш ли ги? Скаш да разследвам, че всички са терористи. Ти като ти хубаво сред терористи са, той си пребледнял си запричал на едно. Хората като слави изведнъж остаря с такива изроди, всеки ден да са хили, да се подиграват на жени зад гърба, на жените си, той са изроди. Той не са хора. Тръгнал да приказва. Лора Кром мърша, пребана кранта, изрод, нито е журналистка, нито нищо. Едва ме взел някакъв разправя 30 години ново, женил се изведнъж, както беше стара ума, женена с две деца на ветроходни лодки, първото, което мразят такива изроди. Не храни майки, мърши. Презирам Лора Крум, да пукнеш дано. И той е заради Слави Трифонов. Кого ще се обичате? Да се обичали България, чуждиците. Чуждиците ще обичат България. Защото само в България Тесла една мога ги търпим. От Иран дошъл един, заради него дори ставим да тържа. И после отишли и къде да ги прибираме. Те люди, къде ще ги прибират? Да не са ходили от чужди държави. Ходи като качанта, разни курви ходили у Иран и Ирак. Чувата ти тръщи Иштар. Ще кажат, Иштар дойде. Иштар, знае ли, че ти си сгоден за Андриана? Всички ти кучки, Елена Папаризо, знае ли, че си сгоден за Андриана? Даре Пало, знае, че си сгоден за Андриана. Разни мърши, сайтерските екипи БГ. Никога си красива. Именно, че Слави той не е красив, че да взема красива. Слави дебел, смотан, грозен, тъп. Може и да не е грозен на умети. Има една петка ухото му казва, ма ти си пъп като тухото. Нали имаш много пари, ти с оцет и с спирт трябва да се почистиш първо. И аз съм известни, ама с пъпката. Тъй, че много не ми се представя. На педикюр човек да ходи, разбирам. Ама, какво било тежко да ходи у някой да го снимат. Кучки, родиличка са родили. Те, които са родили най-големите кучки и кури. Значи родили, пребани, вече са открехнали. За като е тики скромни да чакат. Ходили негови близки, подобая, не знам с къде на чужди разноски. Слави станал известен благодарение на мене. И се дължи парите на мене. Нито ги дължи, дори брати сестри, на никой не се дължи парите, на мен се дължи парите. А кой да ги правите с пари, като си тъпи смотан? Никой човекът има милиарди, никакво ги прави, казва да си ги имам аз. Те дават спокойствие. Може след 20 години се сетиш кой да ги правиш. Не казвам да ги изфукаш за секундата. Сега не може да борави с парите, Бог му дава Андреана, която може да борави с пари. Той не може да борави с думите, само лалост само глупости. Говори, който да кажа, все ще е глупост. Да, глупост е. Написа веднъж, обичам те и после написа на 8 марта на диети са постра. Ти пукни Лора Крума, ти какво дигаш, без да се възприемаш, да дракаш, чужди панорамото, панорама първо не е хубаво предаваш, защото един бълко сине, който е много слаб, който изобщо не е журналист. Телевизия, която прави мамник, те вълните психопатно, мамник някакви цигани, само къде дадат рекламата, где ми последни печени, то не, че толкова сме влюбени в Каймо Джучаров, да го видим ние какво говори в началото и в края. Да дойдем да участваме в предаване. Ако аз искам той да дойде тук и да види Евелина и да цени и ще ни помага до живота, защото тя може да пее. Не да пее с мършата Невена Цонева. Може да пее Камен с Евелина, аз мога да пея с Слави. И дойдохте ли? Те да ни дойдели, да ни са ухарчили, пък имат Камен има милиони левови и евро, пък Слави има хиляди. Той не стигна до милиарди от простотията си. На мен съм трябват милиарди. Пречат ми за разсада да изкарам пари. Знай делата, които са завеждали, че що го обичам. И той седи и някаква... Кой ми се завиреля Задника? Задника на Милена Слава, ти не го знаеш, защото твоя Задник е най-красивия на света. И много добре го знаеш, защото имам следа Задника. Нито татуировки могат да заместят моя естествен бейк. Тъй ли? Тръгнали да се татуира да пукнеш Биляна или мърша такава камелия. И тя обичала себе си, и мъжа си, и зет си, и Лучев. Аз не говоря за някой, че се обичала. Видиш как че се деца, защото ако те разберехме, ще кажа. Отиваме от събота да направим бригада на къща. Отиваме, те ги мързи, сама съм чистила всичко. И после, какво говориш, говори истината. Да знаете всички близки минати дни пред, ще бъдете обиждани, унижани, както ви сте унижани над 20-30-40 години.
Защото Слави не разбира. Той много да се имал със всеки живота, не да седиш фалшиво да се имаш с някой. Защото много приятели имал. Няма един фен Слави. И се почнал по тик-так да ми говори за Лоркома и изключва коментари. Що се изключва коментари? Един човек, който иска да стане известен, той не изключва коментари, той не се вълнува от хорското мнение. Тук не се вълнува от хорското мнение, по-добре се скри на селото Дорово, вари, направи ми ново жилище, ела да ме вземеш. Не забравиш да ме вземеш. Аз му обяснявам, че откак ми поредни окото, ще тръгна потом, ще се съобрази с моето болестно състояние, ще дойдеш, ще ме целуваш, прегръщаш, вкъщи сме добре, като пътувам, ще ми трябва ти да ме вземеш със себе си. Защото дърти бабички тук няколко се чупиха как ме ги лекуваха. Как лекуват Бог избирателно, нали? Ако нямаш пари, не можеш да се лекуваш. Пак той е пълен с пари, какъв е проблем? Заслужаваш те. Хората ги гледам, ядат, пият толкова много. Аз нещо ако хапна и съм почнал да понеда по времето му кол. Преди не съм била тъй. Те, че ти се съобразяваш. Ще дойдеш, ще пееш, ще танцувам. Ще ме ближ пенсия. Най-важното и за тебе. Ще ме ближ ли путката? То не е само ти да искаш. Ти ко си ми дал? Пари дал ли си ми? По-добре жилище дал ли си ми? Обич, уважение дал ли си ми? Уважение ще му дава. Уважаеми зрители, нямам нужда, аз не съм ти зрител. Аз да възприемам. Аз той какво ти бе? Драги Петро, изрод. Отис пари да отиде с кривата с уста да си извади телк за изрод, да не меняем. Даже олигофрен. Не меняем той ще се отблагодарява, че те му пречи на неговите срещи, той се казва педерас, изрод и тапак. Какво ми обясняваш, Станиславе? И хората, като го кажат, и много хората мислят като мен. Той означава, че като дойде стане, като кажеш, добре, кротвам, женя се за тебе и докато ти ми дадеш, няма дори да пиша по Фейсбук. Забраняват по Фейсбук, той такива глупости пише по Фейсбук, такива глупости прекава по TikTok. Гайте те, какво са разхилил, бе? Кой ви каза там, че трябва да са хилите по цял ден, като не вменяем, бе? Живота да не са са хилите, като побъркани психопати, бе. Психопата Иван Атанасов, ще го стага ли има възможност да пукнеш Иван Атанасов, психопат долен. Ти имат най-долния ден, дето почуваш там. Какви изроди работят там? Как навещавам, че идем да правим ремонт, той на едната си, после настинал и починал някъде, сам казах му да спре с този туризъм. Той на едната, искам да кажа, че тя и ще ме лифто имитира, че се имат баща си. Баща си кой значи да се имаш? То не трябва да се имаш, просто на някаква дистанция да говориш. И като е правил баща и рождени дни, като се казва неговите приятели, винаги акордеоните и рецитирането по приятен начин не е било. Не е било, здрасти, ако правиш. Толкова сте тъпи днешните мъже. Баща ми го наричаха педерас. Момиче да я направи. И какво да направи? Да направи мъже. За той го наричаха. Изродили сте суходолци долни. И сега България има суходолци. И това никой не съм се обсебва, не съм се целувала бащата, не съм се го прекръща, не съм се занимавала с някакви обяснения да се обяснявам. Един баща се обича от разстояние децата. Ясно ли? Антикултура днешните мъже изроди. Ти май бъски. Като почне да закачат се на кога преча тата. Не ми реши, трябва да преча на майка си му кара, а Теодор има те пречат на баща си. Въщо. Вътрешно всеки си има душа и сърце. И ще сравнявали хората. И оттам ги карат постоянно да се почитава кой на ко причал. Не е вярно. Аз съм причал да баща. Не е вярно, причам на себе си. Една строфа не съм взела от баща ми, като ми писал. Директно да ме всичка долина. И на този дата съм го погребала. При колко години, при 23 години, оня път вече от една се не мога да смята. Мога да смята, с тези ме тормозили. Няма да лева, подла курва. Подиграването се сбъркала. Когато пукнеш бляно или ме седиш колко нещо се смята. Ко се подиграват изроди? И за кой им дава слайпари? Той ще прави всичко да ти се спрета с възможност. За лунато записва с педера Сергени. Седнал Сергени, чумата ти тръщи Евгений, 6 пъти провалено живота и е пред развод. Той ли ти искаш да копираш? Да не биеш с почтата, защото си по-глупав от другите. Защото другите хитри и нахални, пък ти си някакъв тъп. Ще ми кажа от други ден, здравейте, уважаеми зрители, тъй ще се държи човек, който ми обещал, че са жени вече и че ти заслужаваш доста пари, ама аз няма ще ги дам, аз ще ги дам на другите. Той е изродско.
Защото наистина парите за мен са важна ценност. По тях си личи, той сега не разбира как гледат хората на той нещо. Да си даваш пари да чуеш хора е престъпление. Чуваш де хора, някакви върска веля мършата, нали са наебала? Че нали Филипов са тяга, че наебати, махайте ги оттам, какво танцуват наебати вече, те няма пред кои да се представят, че ни танцуват по ритъм. И Оля Филип, прекрасно, чуват на търси Филипе. И някой път задържам няколко дена предание, ако искам ги изглеждам. Аз съм длъжна всяка вечер да реагирам на Соня Пуно, да ме дразнат, да му показват, вижте ма какви сме. Вижте колко сме некадърни, ама Слави глупави е дал на нас. Вижте Евгений да. И двамата Евгений сега са изрони. Защото Слави забрави какво истинска любов. Тръгна ма да гафари мърша, да прави да пук, защото ни дал гафари изро да обра, въобще да суке долу и после Еляна я обрала. Еляна ято ходи да корве на гара Левски, ходи да корве с Стефан Кънев. Комендант, който злел отпуска да бе. И той ли са? Андрей Ята, по какъв начин се става професор? Като си дал няколко пилите, няколко баници. По този начин се става професор. Или да ми купила баничка. Я ви дай баничка да се чуе кой има. Дай ни да идем сега, че да ми дадат диплома. За закуска каза, за закуска. Има, друго кой има. Ти сега терор ли ще ми правиш? Кюфтета. Какви са ли бе? Да. Охо, трябва да ремонтата къде е няма. Яй да. Толкова съм се ядосал, че не мога да бъде, що не ми остават колата тези кюфтета. Готови копешки. Защото няма кой да ни оцени, готехме така по цели дни и нощи. Как ми те дървало? Майка и Маргарита, баща ми имам. Затвили се да създане, да може стави да ми се прекарва. А ти пък да стави колата къде човешкото достоинство, да те пият с тояга през бръстата ти остава. Го питаха, знае ли, че ми тебе глада? Кой злорастваш бе? На теб мъж си, ти тебе на глада, виж как ще уртекна в тебе. Само тръгваш чужди съдби. И та страница се едно да разберем, че Слави побъркан, защото не е правил секс с жена си Адриана, защото иска да ни изглежда провалил се от София. Всеки, който и напусне им плеери, никога се провалил от София. Хукнали всичките по София, пренаселено от изроди. Слави ти ще се насела, Слави си Лендур, не му отива да е голям град. Защото той никой не го разбира там. Ще бъде разбран, няма бъдеш разбиран. Защото любовта ти за спасение дадена. Това база да гледа така в чая. Чувата го търси драна гано в чая. Хаде израта, слай на лъжа. Отдето лъжа слай бе. Отдето лъжа слай там мрази. Слай, ти не си някакъв тапак изкуствен да кажеш всички обичам. Той не е нормално. Едни обичаш, други мразиш, трети презираш, четвърти ненавиждаш. Не си размърдал мозъка, не си размърдал чувствата, не си размърдал нещата. Да ми приказва той цяло лято, че пише песни, да дойде го седи по едно време, ама аз бях там, аз си трябва да ти ида на крака, бе. Аз съм ти нужда на тебе. Ясно ли ти? Една жена винаги може да се оправя сама. Може да си чета, пиша, рева, смята, пак мъжете и изроди. Нищо не могат сами мъжете. Ако излезе на квартира, дойде и почина. Що е починал те? Що е починал? Що сте допускали цигаря да грабят хората? Що сте допускали? Тъй, че да им се, че точно знае как ще умре. Като пукне. Корвей с една Ваня, корвей стои, жени са за други, ама надличат от чуждите. Такви сник прокопсали у живота. Станали полицаи, станали престъпници, станали охранители, изроди. Всички охранители, Бог да ме накаже. Да ни вари любовта и да ти като прети на кабинета, така ще дадете по цели заплати. Нямате нужда да крадете от парите на Слави повече. Пускайте да обеднявате. Защото като са богатети и ще се намери начин как да ви се ограбят парите. Слизките правят целия свят да Слави за парите. Дай ги на мене да виж колко спокойно ще има целия свят. Той не ще да живее спокойно. Той иска умръсна, напрегната София да живее. Той те иска от тъй. Меверина, не е Андрана. Тъй, че сега сте правили един мъж на място, ще пуска лапо да ти пукне сташка ласа мършата ти. Дето какъв падишак съм ти мършо? Нали, защото аз довършвам изречението на Слави, защото той не знае как се довърши изречението. Защото толкова глупав човек не съм виждал. Ама аз съм едикъв си известен, но съм глупав с пъпка ухото. Аз съм едикъв си, ама тук имам няколко пъпки по лицето, ама не ги махам, защото да съм много красив с пъпки. Хареса пъпчиви, изроди, Руби Петров да пукне балабал и пък нас Лилия толкова се вижда мъже, че има пъпка, тя подскача на Йордан Йонче, подскача на всички други са завърнала да избяга от съкърва си, нали? Пък аз моята съкърва вика, дайте покажа приятел, дайте ме, никой не ми я даде. Защото много я пазят. От кой я пазите? От хубавото общуване.
Тъжно му било за майка му, хили са като пача. Човек, който му тъжно реве. Ясно ли? И ще ревеш с цели години ще ревеш. Роде, да са хили като пача. Несериозна работа е хиленето. Камен. Каква е общата култура? Да сте нахални. Това е общата култура. Обща култура. Ако не знам ни Фертити дали пръднала и Ахил дали са насрал, и вече не може да общуваме. Не се общува по този начин, когато тръгнеш да общуваш и се завиля с мене камени. Разбрали? Ти седи някаква мърша у студиото, този път ако го менти той ще да разстройва. Ще хвалите чужди жени. Мога да каже, които хвалите чужди жени. Ора, кръва да живях. Най-пълната курва. Заради червако не мога да каже, мога да прочета Оставко. Той Оставко вземе тата кръва да пукне да унесат ме свърша. Много хора се убиха. Деца служа да Любокиров, най-големия психопат на България. Ама да отпее, няма делим хората да пее или да сухидо, ясно ли ти? Защото всеки град си има изроди. Съм сяда на плея на центъра, психологически ми действа добре самия град. А не, че хората са всичките много стока. Посрещат плеен, психопатката Юлета Христо, мършата. Ана се поджея дава къл. Ще ми предначища мене историята си. Заради майка си психиасала, Ана се поджева, дебелата за крантата. Нали, аз съм била и не съм оставил, но после качвам. Пък те как те качвате ги знам сигурно по изкуствен начин отламат, само лъжат. Не вярвам на никой. Всички ти ергенки предлагат западен брак. Като им казах, че на мен ми са предлагали австриец и англичани без да ме докосват с пръст. Ясно ли? Не е казано някой да тай бе да ти предлага брак. Толкова сте глупа и просто не знаете историите си как да измислите. Да крадеш чужда история не е нормално. Да ставате интересни. Аз съм интересна с моята история. Вие не сте интересни, като къдете моите истории. Изори такива. Всяка втора била изнасилена. Аз пък не съм изнасилена. Аз съм се справила с мутри. Да, защото тук ни изроди комши. Аз ще да нося, бе. Нищо. Бе, чакай да кажа, бе. Казах на една да се жени за Мирко Стадинов. Тя, майка, била са луда. Кой ти пречи някой, като ти прави добро? Слави е виновен за всичко, което се случва в държавата, след като не иска да ми оправиха строгишите описи. Да не би да се богатее повече от изорите, на които той дава пари. Ще съм най-богатата. Справедливостта е така. Мога да е на шейкове. Знаеш колко мълно? Аз не общувам с мъжете сексуално. Това е изключение. Винаги любовта е изключение. Жените, какъв е този образ, дето иска България слай да го има? И даже турци, цигани, сега няма съжени, що? Кой го казват и нещо? Няма да вървим по вашата свирка. Да кълняйте турци, всички турци неща си ще бъдете, като искате да драна слай да се оженят. И цигани, и влася. Емилия Лахинята, мършата ще отиде, ще премигне с очи толкова грозна турбуленцията за нея. И грозни, глупави песни от време на време пускам радио, слушам Селина и Вероника. Вероника Димитрова, загрижила се за всички те и аз казвам нашия квартал, ако искат да им отнемат женщина. Имат ли право някой да отнема на мъжен жени? Нямате. Че няма успейте ни да оправите нито нищо. Падрови Петър, що сте пласни да оправите? Аз не дължа пари. Такива скръзи слави дал, такива заплати, опълнете им дадат баси изроите. Все не им стигали. Няма никой да бъдете богати като слави, защото не сте родени да бъдете богати. И аз се върни на село, изперих на селата си там. И по-хубава копичка, дай им друга копичка да прия. Я ги вижте, дай. Той ли са? Ай, за тебе ли? Ей, купеш кюптета някой път. Общо са. Хубаво, давай де, няма да избягаш, виж как грозно се държиш пред камера, не ме вълнува. Не ме вълнува. Не ми се зверете всички, защото ще цапне някой, ще видите какво го чака. Почна да ми се зверят целият свят на среща. Халао, няма да правиш война деца Андреана. Това е. Тръгва войната, това просто кажи Андреана как е. Да те бакнем съда така ситуация, да го видят колко издържа на любовта, пак това е една. Ора, крома, искаш да намеря мъже, да каже, долна курва. Нарочно не голямо, нищо не се случва, по това, което трябва да се случва. Пак край със седно много да не ми знаеш, защото никой, нито аз, нито не ходи там. Представи си, че си пил чай. Представи си балабано, че си бил там и си убил някой. Изродолен. Няма прекарате такви неща, като сте прави мръсоти.
Он се чуча този ден, но не знае, се смеше накрая кой за да си дал право. Той признали, че аз съм излязъл право. Не. Защото ненормалността те прави. Ти не признаваш ли, никой не успееш в живота. Аз не спя, ама ти ела, ама дали ще посрещна, ама аз да не ме видят хората, те всеки ден те виждат хора. Виждат та, Паулини циганки. Довел циганки в фирмата с миршна лана. Паулина войната. И някакъв бразилец пусна за няколко минути от така. Натурално. Хвърля качанта, ненормален, големи емоции. Няма не дай, брата, мъжа такава. Говори за мен, застави те всички, че навсякъде трябва да съм такава. Застави, никога съм не се снимала. Ето не е добре за мен, застави той, свикнал по-старому да прави мръсоти. Ще пере мръсни пари през криптовалута, домовете нямат нужда от мръсни пари. През забогатял. Да имам няколко милиарда, так му съществят нещата. Човек да мисли само за педерасите. Да мисли за кури, които какво работят, че да вземат някакви пари. Какво работят? Нищо. Нито четири плюс нещо работят, абсолютно никаква работа не вършат. Вижте на хора как крадем пари, вижте на хора какви сме изроди. Ето и хората ги гледат и казват, те са много хубави. И ние жени, които са хубави, не се предлагат на пазара чрез танца. Аз мога да съм танцорка само на слава. Няма какво да си показват и газята жени. Защото много старомодни не са, ама трябва старомодни да бъдат хората. Остатъка отвори денето и Водимчев. Гея. Ма различен гей. Гея не се учи на това. Гея значи провал в личния живот. И хората, които са жени, са провалени. Винаги мъжете са виновни. Аз ако не съм жена. Това дават близнаците, Бог да накаже, че е съперник. Социалните не са защита на майките на хората, ми защита на някакви предразсъдъци, кой как расъл. Ако искам война си тура от стаята, ясно ли? Не са дадат децата на чужди хора. Нито осиновяване, нито предни. Цигани. Да ходят от чуждите хора, да ги учат с каква им мърша от Перник, да ги учи на нейния кългупа е простия. Че сделай още едно. Толкова си хубави условия имат с мърша, има царува. Да крадат. Бог да им къде щастието. Ще реват сега, ще разделят с майка им. Не съм раза, нещо, който и нещо. Да от тебе ще признаците, ма каква държава е изрудскава. Социални служби, а Ирда не видите, изобщо да няма социални. Какви били заплатите? А почтите? Аз, ако не давам, да всеки ден взема почта. Те няма как да се превеждат пари. Почта. Има вече частни почти. Северите с накарай сега. Стара врата е прибират. Какво е старата врата? Да режи за дърва. С стъкло. Ще реж. Тя буклуджийката. Не ни. Стъкло има на вратата. Сега ни. Да прибират тук отдолу. Да трупат. Да лупат. Как го научили то към тях откачено? Научили. Много работлив да им вършим глупостта. Но това е по-работа. Може да говори си зови. Един пък да му се подпишем, че той са чуж гражданин, коя година плаща, улели ми Катерина, викам, ние сме били тук, не как беше, като почина не две време не нямаш. А не прекарат, че злее ми като няма. Защото те беше болно на лего, ние гледахме, ама не сме обидели да знаете, гледаме ли в момента. Нали? То си вашо, нашо, никак не сме омъжни жени, да не сте длъжни някой да се закачате с нас. И там държава, която краде деца и жища, Бог да обезножда така с министри, така си изроди. И слави ще влезе в прората, а Бог, аз съм богинята.
Той грижи се за моя комфорт. По какъв начин? Като виж, еди, какво се прави, се закачам. Те няма като предашат. Защото как малък не предасам, защото не живея от сухи дух. Казват за някой те и направи злорадстват. Седнали мъже злорадстват за гърбоците. Оня почна да корели с някаква руса на други Петров. Не съм не моралствам. Седна оня с презрение. Да, ама аз съм дамата. Она се мършата. С презрение и оня да покаже каква баща бил Назара и безименен ли другия. Хвана го шубето някой да не му уби сина на Балабанов. Мой да го изнасилят. Той според неговите критерии, като почтяла Дара ще да си така прости. Кристина, куче, ти правила си секс? Правила си, родила си деца, родила си. Басала, тъй. Ти като си правила секс, ще учиш хората да им правят секс. Защото глупак се е такъв вече изроди. Всеки ден говори Радко против тъщи, пък той не е гота тъща. Ако не е тъща му, утре се разведи с Станислава. Изроди, скалъпени бракове и го учат. Ние вижте, ви нямате номер око къща, спасави има. Само да се зави, да не биде щастлив, да не биде какав ти е ген на тебе. Чумата го тържи, черен грозен в лице, почнал да кане случи, чумата го тръща. Като кажат, Евгений Копско, сте раго, ласкай ми всеко предаване, то си изрод. Свикнали да се ласкаят качанта и да си вярват сами. Завърте някакви пари, да всеки той кран човече. Като всеки стави, ама дайте ми едно такси да стигна до тук, да не имаш приятел, някой ще даде ли на тебе, ако закъсаш. Ако стави има 1 лев, кой ще му помогне? Никой, ще отиде на социални помощи, защото никой няма помогне на него. А той бил глупав, побъркан човек, глупав. Ще се прави на много добър към чужди хора, никой не ти го иска, ти нещо само си го изнесъш. Фантазия е било любовта. Много добре ме усети, ама какво очакваш? И се продават от хората, защото трябва да се, кой ти кажа, че трябва да се, аз трябва да става ти сърди сестра. Изместа се от себе си, се слага, ти кой се насреща? Кой се? Когато стане тръгне с мене, винаги съм гледал, че ни пък не му избият, ни пък разнявам. Когато тръгне да е добре с мене, тогава се става тръгне. От един човек се изменя. Не един същ. Те са ли не цигански предания, да ги гледаме надолу горе. Помни тъжна историята, Марин. Брат му за много. Сака, брат, като брат, точно ти пухне. Усещах го, гледам и изменя нещата. Аз толкова именно, че толкова години си бил против властта, против себе си, против бъдещето си, защото той не мислил, че аз като дойда и всичко, което се прави от 30 години от тя на вятъра. И язък дет си ми опонирал и дето учища понто и възстане, накрая ще кротнеш, ще се смириш. Кажеш, здравей, скъпа, къде да седна, да се свиш, да не се переш, Бог иска да завърти да паднеш още веднъж. Той се наперил, аз и педерасти, давам акъл. Ти първо си педерас. Един педерас не мога да дава акъл. Аз съм лесбийка. Много топи приятелски неща. Приятел, значи враг. Колко ми хубав Иристан, колко ми хубав, колко хубав. Пък за мъжете по-лесно да ръгаш. Една жена много лесно била и ти така разтваряш краката. Някакви познати. Разтваряш краката и те. Разтваряш краката, ама ти си е бан. Значи ти преживяваш. Па този дете бе по-лесно. Той да е баба, пък ти преживяваш. Ти си най-бабата, ти трябва да ти тези неща. И много се оплакват. Ама не би мисълта. Ама да знаеш, днеска ще ни за хуя на гениото, ще ни за хуя на ти изродте се. Ама, изрод. Като те си изрод, те ми кажа здравейни. Аз съм си здравейни казвам. С какво се закачаш сега? От една да правиш ти цирко и че Лора да ти пукне лората пред очите и нямаш работа ти да коментираш. Той мисли, че те като се поиграе на някой, че на мен ми хубаво, не ми е хубаво дори да говори за друга жена. Ясно ли? Ще се поиграеш. Дълги години се поиграе, не са добра, тя докато разбреминаха 20 години. Ще я поиграе публично. Кой го научи той? Те си изроди. Таска изроди психопати и се отишли да се ръкуват от психиатри.
И как ще излезеш ти са кличка, ще хареса то, ще хареса побъркат, че такъв ще стане с тях. Аз съм, именно, че нищо не си постигнал с тях. Той бях ти каза, тя и защо, и те почва като не дъга, никой няма бъдете богати, само слаби аз ще бъде богати. Те трябва. На тя за косен пара. Не дава здрави Петро да се разделя още 50 пъти, той не се чуе кой се прави парите преди яждане. Нека сме цял ден да се занимава с астрология, доста тежък за наяд ден го имам. Дето още не ми потръгнал бизнес астрологичен, защото да не би някой да ме похвали, да не би някой да ми каже добра дума. Никой не му казва, каква добра дума ще кажа, тяко като ти спреш парите, които са за Андреана. Ще стекно, че никой не е доволен сам да не дъга в инежен. Пак той не ще коментарите на хората. Хората му казват, тя да се ожениш. Или пък да пееш песни. Никакви песни няма песни с изроня. Треперят да не би да се ожени, да не би да стане нещо, което трябва да стане. И она удисва. Ама той именно толкова години бях провален, взех Андреана, промених се възглед и се оправих. Веднъж ми като ти се променил, той не са, какъв ти е проблема? Някой ще ти казва подчинен на тебе ли? И майка му казва, какъв си шеф? Шеф бил! Той е шеф, он подчинените ще му казва. Той не е шеф. Шеф казва, уволнявам всички, Киви, Анджели, Андрана, Киви, изчезвайте от тук, сградата ми трябва по-гру 40, за мен е Андрана на частно жилище. У нея не било частно. Всички ти да се разпръснат, доста сте прияли и препили, даже им платил заплати за 20 години напред. Такива големи заплати, те ни заслужават 4 евро, казва изкуствения Робърт да са пръсни. Такива са изкуствени интелекти, дето само за пари мислят, и не са изкуствени изроди. Робърт, са пръсни Робърт. Като няма слава. Васил Гюров Нора Арсова ще питай сина си, що е бил кучета Александър Гюров. Питай, не те пита хората. Тръгна всички да разпитват. Те направили мамни, те направили схемата на убийствата, те направили мърсоти, артисти и певци и тръгна да разпитват хората, що. И що прави такива филми. И един филма Градивска Жан Изрота е обещание се реши. Аз не знам какво се правил. Фалшиви клипови, мръсни клипови, с цигари, с някакви си неки, те няма да погребат тебе Изрот такъв. И зато им настоязват тези неща. Много обе клипове. Някакви грозни изродски неща, шизофредни и побъркани. Еди кой си шорко да тържиш? Ама много скъпо, не ги правите, няма да е скъпо. Си пилей парите. Даде за 2 милиарда ще ям, ще пия, ще пътувам с него. И с селата на България съм пътувал. Чакам всяко читаще. А не също не е такова. Какъв е пръст? Как ще е пръста добре, като стане не ме не е бал? Ще да му родя 2, 4, 6, 8 деца. Те, ако бях родила 4 дойки, ми знаци. По естествен път мога да се направят. И му го учиха по нови Милко, защото науча как да беше Андреана отпред, отзад, само и само да успееш. И он тръгна да общува с педераса и забре. Пък тази жена, ти какво се занимаваш чужди изроди? И тя каква журналистка, така има на пъпка, тя е грозна. Ти колко грозна жена да е с пъпки. За мъже как да е? Жени с пъпки не са красиви. Прилича внимание някоя, че имала грозна пъпка и я направи журналистка. Ще ти долната кранта. Знаеш как е потлата смършава? Колко години се занимава с път. И мрази, не вижда и презира. Той ми се подигравател, дори той не трябва такова отношение, защото ти дигаш, не дига на някаква мърша, която трябва да пукни. А ти пукни глора клюва мършата. Ма разстроива той мене, защото за мен никой не казал името Андреана публично. Само го написал и ние си знаем. Аз пък искам всички да знаят, че ти си заед с мен. Какво е ти да се правиш? Какво правиш в София? Къде ти жили? Ще пропуснеш някой клюка. Да, много клюки мъже не е хубаво да се занимават. Мъжете станали жени, пък жените мъже. Тръгнали всеки, аз съм икономист, аз съм. Как аз сте икономист? Икономиката, колко по-малко се развива, икономиката толкова по-добре, по-малко и по-малко. Аз се окам пък той не. Аз съм от татъка. Икономика. Ще идеш от татъка. Що бе, какво има бе? Дай пачки ще. Той ще е. Кюфтета ти е, кюфтета. Следал съм тук. Ко ще да гледам, аз забрех. Айде да се ляга. 11 март 2026. Слави, не дей много чарова близката си Андреана, какво правиш в Софията? Ама сега ти обичаш мърсотията. Защото ти си най-големия мизерия. Хората ти го казаха, защото кой се обижа, хората казват на тебе. Ти не мислиш, че представляваш цялата нация, ти представляваш само себе си. И пред Господ и пред Бог ще питат,
Къде беше, когато Андреана ти се предлага да се ожените, когато виждаш, че няма да я замени с никоя друга и дори служебно, дори лично си се захилил по цял ден безотговорно отношение, седнал в София и се захилил. Нямаш работа там. Дори време да скаме милиони само като педерасти изрод, ще дойде и ще настъпят веднъж седмично и да стане при мен. Аз къде съм? О, да не би да поемеш отговорност за нещо в лична папа, кар тебе изродите и ти добре ли се бягаш от шизофреници на писане, нали? Да напишат любимата ти шизофреничка, че той, което нищо още не съм правил на абсолютно никога в живота си. Ясно и спрямо обстоятелствата съм действал винаги. Да изнери той своята майка, моя майка остава да не дочакат те да се оженим. Той направи слава. Аз къв си обществен. Те те там малко остава, преко остава, той къв си обществен, бе. Седнал в гетото на София. София не е много хубав град. Хубав е само и хлаха по заведенията, ако ме заведеш. Иначе нищо друго хубаво няма. Заведенията. И хлахо, и хлахо, и хлахо, и хлахо, само той. Шахари, Костадин Георгиев, отварям някой предава, отишъл се създай, какво ще ядеш навсякъде и какво ще пробваш. Ти кой си известен, ти значи, че имаш вкус, че може да нямаш кулинарен вкус. Всеки втори са вред навсякъде, дето нищо не са постигнал в живота. Да пееш песен. Всеки човек може да пее. Някой пее фалшиво, някой пее не фалшиво. Мисля, че кой някой. Или пък някой, ако не пее, то че за хора. Мога ти даваш някой да пише. Слави го бе в текстовете, аз пиша. И поднесе на мен наградата ми с души. Какъв е Георги, господин? Чума тук тъж най-големия изрод. Гранава Спартакиш имало на тушията му с него баща, защото той не е интересен самия той. Няколко пъти ми спъва моето литературно развитие. Да отидеш ти на конкурс с такива приятели, скотрени, още като чичка и той. И като така, Георги, господин, никой мой скотрени не е минало. Изроди такива. Че ще се нагласа и соли. Поне никой завърши. Стомически университет може да завърши някой невменяем. Не знам, че който завърши Стомически университет има и невменяеми, като се взели диплома там. Защото хората нямат катериум, Солиполи искат да имат висше образование. Пък на мен съм имал малко висше образование. Имаше легенда, че съм имала няколко висше. Аз съм бакалавър. Ма ще уча, постоянно, що да уча, аз ако знам повече. Знанията са по-важни от образование. Какво мисли, Слави? Който му каже торта, те мисли. То глупав човек, какво може да мисли? Глупав човек, лентяй, мързелив, не може да пътува, защото го мързи. Казваш, какво, приготвих си багаж за няколко дни, няма в София. Що отивам да си жена там? Чакай, той, по телефона ще командам. По телефона, той ще си ги дебни. Те го ограбили, го направили, той какво да ги дебнеш? Какво да ги дебнеш в София? После отидоха те на Англия, веднъж се разходиха точка на опита и той се оправдава. Какво се оправдаваш? Какво седиш там, нали? Трябва да кажеш, те сте вижте отидоха в Англия, няма ги да отида да видя Андреана. Той не е направил една крачка, път е изварял и какво си изварял? Пей на песен, който му скимне. Те му казват какво да пее, те му казват за израелски неща. Един шеф, Юрка подчинените, не обратно. Нито и шеф, нито и лидер, аз съм лидер. Никакъв лидер си, никакъв. И правят те, че да не се изпълняват повече неща, че да изгледам, че не съм лидер. И човекът като мене не признате как няма да се отпусне, как няма да се стресира и да прави да пълне, защото както приемам, когато ще дойдеш, ще пробваш как съм в любовта, като пробваш казваш няма изневерената с никога повече, защото те сме задоволява. Много искаш. Ама не искаш сериозно, кажи лигава да бъда. Почвам да ти играе лигава. Той мрази лигави край него, щом са чужди чуждопоклонник. Нали, да уважава чуждите хора, пък близката се да не тачи. До той стигнахме. Защото когато никой мъже не замръсни или сериозно. Прекално за зарелчите мъже. Едва ли са такива си зарелчите? Божите мъже нищо не става от тях. Докато те ги обучиш от разстояние. Ама, скъпо, едва до края. Айде, не вече знаеш адреса. Той се е срък за гащо. Айде, преземи са малко. Така че сме дошли да не идваш. Да, така, хляб, сол, лук, чесън ядеш. Ядеш агни с главички, преземяваш се и казваш, колко ми хубаво нищо да се връща в София. Той каже, ама клети ме, колко ли се варя по сирката, нищо не се успял. Нищо не си успял, като върш на тези си изроди по сирките. Ама ние няма да имате пари. Драги Петро, ще обедеш да пукнеш долу.
Защото на вас са и много чуждите пари, като имате си недоволни. Първото нямате право на никакви пари от Слави. Нали Евгений, ви? И кой се натискате сега Евгений Слави да давате на едни и същи хора? А като дойдеш при мен, като хората съм сигурен, че ще дават пари да се получат числата на късмета са много важно нещо. Те ще ги ръководят. Боже, молете се, дай ми този бизнес да се печеля милиардите, които могат да се ги печеля по абсолютно честен път само аз. Никой друга няма да има милиарди. Трябва ли да има някой друг милиарди? Не. Его махалото. Или не иска да прави много махало. Някаква футболна топка беше, ама се разпадаше. Ето. С ластик ли направи? Трябва ли някой друг да е милиардерка? Не. Мога ли да става милиардерка по естествен път? Веднага се завърта. Като човекът ти знаеш, че те правят те и да го завърта махалото, то се завърта. Биоенергията. Слави обича ли ме? Да. Слави, има ли някакво отношение към Лоркова? Тъй. И за какво се подиграва? Никакво чувство, никакво отношение няма, просто обича да се подиграва. Трябва да се подиграва. Слави мисли, че е оригинален, не. Слави се научи да спи с мене. С моя режим. Идваш, спим 2-3 дена. Лягам аз да спим, само ставаш, когато се пикай. И даже като трябва, ма скъпа, не ми се става, ще взема един леген от стаята и ще пикаш стаята. Се подиграваха. Чеф Александър се жаде пикам. Дете искам да се пикая. Близначета. Да буйствате близначета, да не седите кротки от тези оперник, да я скупите тази мърша, дете е откраднала от майка ви. Ясно ли ви? Много мразя такива неща. Я крадите чуждица изори долни. Като я гледам гръб каква е мършата с дед ги взела оперник, кой сте я взели, бе? Има ли срам вас, бе? Бог да я накаже. Ритайте, блъскайте по цели дни, нощи пищите оперник да ревече и тъй да каже, отказвам се да ги върна майка ми. Ясно ли ви? Как са гледали? Много знаете. Той са, ако не от някой лошо кумши да са навредили. Тя си длъжна, тя си гледа децата. Майка. Ходи някой да й помага катра, но няма да крадете чуждица. Ама ще ги върне ли? Ама що ги вземате тези деца? Да стават лайна? Те нямат право по чужди хора да бъдат. Ясно ли ви? Какви изроди? Малко смекчите, защото направих едно нещо. Еди, какво се знаели? Всички нищо не знаеха. Ходи, не научих. Защото няма истински омбудсман за тока. Всеки жив човек ще плаща ток. И даже искам Александър Фнал да плати 5-6 хиляди. Една заплата, повели колко актьорската заплата 5-6 хиляди не е платил. Платил ток. Той ли ще стане ти интересно, като плащате ток? Той не е интересно. И какво да направим? Защо трябва да научите хората против властта? Против властта, що вечно сте прави против властта? Защото е най-големите грехове. Защо трябва да учите хората едни срещу други? И обединение, ако ще се обединяваш по партия, хората не се обединяват. Има различни типажи хора от всяка партия. Аз доживях Радостин Василев да ми направи комплимент, че аз, той косвено го направил, че Иляна Йото трябва да са махни. До тук. Каква президентка е? Абсолютно никаква. Някаква кучка, която ходи и весел рече, ще кажете ли, ако ти ще да убие някой или Лора Христос стрел убището? Аз ще кажете, има 6 годишен убиец на полицай, дето би баща си полицай. Виж, още го крите името му даже не казвате, защото ако не съм официална завърша психология и психиатрия, веднага официалните психологически психиатри трябва да задължат да се говори по тази тема. Нищо не ставате, нали? Тази тема е по-интересна. 6 годишен убил баща си. Ко ми обяснявате? Може да отиде там, той 6 годишен седи. Скриха го тогава, покриха го, пък сега 5 храни някой да прикачи. Не е интересна темата изобщо. Изобщо не е интересно, ако се срещам. Изобщо не е интересно. Изобщо не е интересно. Раница Сенова, не дей забляза на глупавия ми мъж. Той моя мъж не ме е бал и зато и света му крив. Ора крума свинята, подлата кура, проклетата, Сървакъл да пъкне Сърваков, аз успях да го изпътя. Като писах на Камелия, Георгина, Ирина и Биляна 4 пъти по 4. Като завъртях и не кратки писамта 4 по 4 и казах да го изпъди, но и тя да напусне. Тя какво ще направи? Да пукнеш Георгина кой? Сам като чуеш кой как се смее и разбираш кой е психопат. Психопат.
Тъй, че тъс Георгина, ако е ходил на баира, няма да се очудя. Тъй, че Слави всичкото ти казах, въртят, чучат ти да се отделиш от тези хора и всеки се отговаря само за постъпките. Първо ги изпади ги луни, предпочитам по-гру 47, една Лорета Филипова идва в 4+, а Криса била, адвокат била, вика, ще помогна на Андрана да ги спъдим. И Слави, когато някой иска да помогне, той само обяснява как не може нещо да прави. Абсолютно може за 2 дена да припишеш всичките си по-добри жилища и да кажеш, он е от моргата, дед го прави Пламен Черев циганина. Ей, Варина майка си шиба на циганска ушутката, ясно ли? Полина едно, мърш отдолу на Варина майка си ушутката. Аз съм длъжна тук чужденаци да издържам. Че он е бразилец. Кой си ми дошъл в България? Ай, ти джей, 6 уже някакъв си. Гледах няколко минути. Слав Ятов не обича мляко, дойде да разправиш как на бас от козата постоянно е сърбал млякото. Лъжец и измамник. Пък сега дошъл и няколко минути гледах. И искам да гледам Виктор Ангел. И Виктор Ангел, като чуя Ангел, не знам какво става. Оцелял, колко си оцелял? Кой не иска коня глупица да гледа? И как траска чини, и как хвърля по стените. Всеки от тях, пази Боже, ако почне да хвърля по стените, от чиниите, да цапа стените. По-добре едни стени, остете се път да са състарени, колко някой да хвърля по тях храна. Той не гледате. Как някой хвърля? Къде пукне Ради Стамбулов, със Слави мога да кажа, как купешка храна приготвям. Купувам, казвам, ето, как слагам на Слави в устата кебабчета кюфтета. Той не е ял кебабчета кюфтета през живота си. Той не е виждал храна. Той на корнфлейкс бил да има. За кого да има, бе? Да си толкова подако живота. И винаги съм казал, че за дръсте подарки, без се отдръсте осмени те, ама и айде пак към тях се върна. Да кажеш, аз обичам педерасти, аз ги ненавиждам, презирам пред хората, ще кажа, че ги обичам. Някой да прикажеш пред хората. Моите думи са по-важни. Абсолютно гаден екип, че даде един удар към зал, ма да знаеш екипа. Никакъв екип нямат. Всеки се прибира от тях, кой да къде чука, кой се разежда, пък аз не съм. Признаваш, защото той как да му приема, ма съжаление за мен, Слави, осъзнаваш ли себе? Ти се жени за мен от 20-30 години и казваш как да приемеш пред себе си, как да посрещаш, бе. А всеки ден се срещаш с други хора, ти, ако си толкова да си скрит, трябва да не те вижда никой, нито на екран, нито иначе, бе. Осъзнай се как изглеждаш още по-тъп, отколкото си представяш, че изглеждаш, бе. Защото ти, за да тръгнеш да ставаш известен, да се правиш някаква слава, ти трябва да внимаваш как изглеждаш, бе. Като ти искаш да ставаш известен, да е при мен. Защото тук най-естествено ще станеш. Тръгнал да се базика да се прави. С всяка жена се базика, и хората някой казват, той е еднакво с всичките. Сега да първо пукни, като си забремнява от Иван Куликов си твой проблем. С някаква накъса каишка, 100 зона, съседно, дети 100 зони, накрая сайтърските Америко, сайтърските, а вие от кого ще да приемете? От някой хуй, ама не е от моя. Слави не може да прави секс и това ми е щастието. Като дойде при мен се научи. Тъй, че... Дори в фирма цикава на сега да листас. Не може и да лежи хубаво само мене. Само аз го призикам. Аз съм изключение от правилото. Вина, яла за малко. Кои са тия сенки, деца показват тук, бе? Иве, ела, бе, ела, Иве. Ивелина. Ивелина. Ела тук, ела да видиш какво се показва на екрана. Де идва тук, изключи го. Кои са тия сенки? Какво, бе? Я пуша по стаята нещо. Къде какво се показва? Какво се Не показва? виж, бе! Разгаси лампата, да не от нея се отразя. Няма пушак, бе. Виж какви странни неща, виж какво се показва, извънземни в стаята, бе. Какво, бе? Изгаси, виж какво се показва, бе, чак се оплаших, бе, изгаси за малко, бе. Лампата, бе. Бе, изгаси за малко да видя нещо, бе. Кой се отразява тебе? Той някакъв дух сигурно има. Оле, виж, сега ще гадая, вие не го виждате сигурно другите. Я изгаси за малко само. Мале, сигурно ми се яви някой да гадае. Светни се. Пак леко се вижда монета. Мале, той като птица ли, какво са бое?
Слон! Да пукне Лора Крума слоницата. Та сигурно и дявол. Отрази се. Малеле, сигурно някои неща сигурно само аз ги гадая. Как не изглеждам луда? Тихо. Тихо, 4 часа. Гледай, луда ли съм? Не. Тихо. Виж махалото как му познава. Луда ли съм? Не. Тихо. Ненормална ли съм? Не. Слави вярва и на другите? Не. Слави вярва ли само на мен? Да. Браво. Само на мен се завъртя, че вярва. Слави ще дойде с Слави идва и директно на град Велико Търново, квартал Чолаковци, блок 68 за Бяла Бона 11, вход тая етаж на апартамент 1. Идвай да ме любиш. Камен ще откаже и да дойде Слави. Не. Камен идвай да видиш Швирина. Камен може да дойде. Не знам им какво чувстват, че тъй мислите. Те не разбират. Идвайте при нас. Олягаме да спим. Когато се Всичко е събудим. добре. Тако стои предприятие денонощно пуши. Ба, цигани. До тук баш не стига. Сега пуши. Абе, айде бе. Предприятието. Не го знам, той или Кронос План, какво е. Омилен. Стига. Ай си. Сега се произвежда паркети, най-хубаво един гол цимент и ако има най-безопасните климатици, готово. Бери си И бомбони. сме си напочкали. Чакай да си кажа, бе. Печка няма. Станиславе, да пукни Лора Крума мърша долна. И дали на когато говоря нещо са махни пак ти оттава. Дай го помоли, че ще да даш. Мали да колко се напълняла. Колкото по-ния ден, толкова по-пълня. Таква с тенденция не бях виждала. Ай, я взеги. Аха, всички ще ги взема. Всичките. Бе, вземе, луда ли си? Аз си ядох, аз си Ние сме луди и си викаме, ти луда ли си? Видно, ако видиш, когато ми сърве, не обичам Да. да се смея. Добре, Все бе. се смели, бе. Добре, бе. Не ми е приятно само да се смея, бе. Добре, бе. И Ивайло наистина горкия. Знаеш, че то съм бил болен от епилепсия, много тежка болест. Кауже. Ужас. И отишъл да се разведрява, и мъчал да се разведри, и смята и видял този концерт с Васил, дето Любо Кривика няма сумя, и човек има там телевизор, човек не знае кой да гледа. Да. Аха. Опие Марино, кучко, кажи колко агнета си заклала. А те. Вика, те вика, живота ти за ти закла, почна моите реплики. Кучката. Ама аз, за Доните с годжики, Дони трябва да даде 40 милиона. И видна почне. Так, крак. Покажи ми вече с вече. Покажи сама. Тя в ефир като... И Велина обаче наистина много... Когато излезе ефир по-интересен, ти пък аз обрал. Значи ти си наистина за ефир. Мислята за ефир, но... Извън ефира по-интересен, като кажа пред камера, се стоя, пък аз обратното пред камера. Ах, колко съм красива! Колко не са да му цуна хуя. Слави, трябва в реален ръст. Идва тук, извикам си има всичко, моя посина тежката и където живеем, такъв образ. Аз отивам. Слави, ох, уморена съм, скъпа, тели. Днеска да чувам. Пели съм, да, ма скъпа, ма днеска много тежък спор водих в ефир с едни. Чакай, скъпи, ти са новъчни, бе. Мечтах, като открия Андрана ти или ти Анджи. Да, замечтах се. Айде откривай. Всички уволнени са 161. Аз съм Готя Шилка, уволнявам. Камелия, уволнена си. Мри Камелия Михайлова Мършо. Мри Любо Филипов, Амина. Пукниш да носи махам с... Други да кой бе. Какво ще правиш? Ще обеднеш му? Добре. Сега научите на точно, той има психопатия. Ние сме на държавни служители, като държавни служители няма ли мърша? Или аз стои много мършата. Дядо и забогатял. Но ще ти курвата. Забогатя една друг 50 сметки. Ще го изключи. Защото викам, какво е... Сега друго. Смени се образа. Пантовка. Олето и фея. Аз съм феята на любовта. Мисли си какъв спектакъл му се направя, ама не викам Слави да ми... Не на първия ред, ако не е с мен на сцената, на първия ред да ми бъде. Оле, пантовката тук.
по друг начин. Оле, как откачих тук, който е. Оле, той някакви духови има. Тихо! Тихо! Тихо, моля ти се! Тихо, айде! Оле, дух в вир, докато говоря. Айде, Си тихо! изписа за друга буква сега. Тихо, 4 часа и... Оле, ще гадая. Мале, Хората спят. мале, хората гадаят на кафе, аз на къде гадая, гледай. Мале. Които са правили магии да се изпишат буквите им тук. Оле, кой прави магия? Криско прави магия, Камелия мършата. Чумата тъж Камелия Михайло, где прави чели магии да са едното, ако не е минало е. Да пукне Емилия, бе, Емилия прави чели магия. Мършо Емилио, да мреш. Ема умря, Камелия Михайлова умря. Така. В черния списък. Имам си черен списък тук. Камелия Михайлова умря. Стоя ги правя черни магии с Дони, ако иска да пукне. Те. Тъй, Бог да прости обезреди. Ивайло Калушев. Дечо Василев. Николай Златков. Ивайло Иванов. Какви бяха? Пламен Статев. Чакай се. Ивайло, Дечо, Ивайло, Пламен, Николай и Александър. Той сега говори повече за Александър Макулев, тя се обажда Ралица Асенова. Тя пък не жие, нали, разведена, нали, каква е. И всеки се обажда и сега се занимава с едни песни. Не са им интересни с тази песни. Въпросът е, че Евгений е изрод. И чувате, ще го тръщне Евгений, защото е много мръсен. Заблуждава хората. И се върна на тази курва Лилия мършата. На хуя на Евгений да поскача. Лилия умря. Павел умря. Балабанов умря. Евгений умря. Така. Надя умря. Така. Христо умря. Ангел умря. Дитър почина. Лена почина. Милена почина. Славова почина. Лена Славова мърша. Нора Арсо умря. Нора Кара мърша. Умря. Кои са от сайта разкрития Господи обезреди тези долни кучки? Криско. Кристиян Талев, като е правил черна магия, ще умре тия дни. Криско умря. Талев, така. Коя е тази Цве Петрова, не знам. Така. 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 Някой път не спя и аз Слави, но занимавам се, дори легнала с моята нумерология. Идваш при мене и ти казвам, скъпи, изчисли ми това и ми ставаш любовен гадател, асистент. Станиславе сега от татъка под възгланцата са ми твоите неща. След да въря от татък да виж как те целувам. Дойдох, защото ядохме. Сега се връщам и от татъка с спалнята. Изключвам това, ето го изключено и махам даже на крайника, да може да се пренеса по-лекичко таблетчето от татъка. И като имаме над 95-90% заредено таблетче, може да се легнем и цяла нощ може да се намаля звука и да си гледам. Съветвам те, Слави, да се научиш да изгасаш лампите, да си лягаш и ако нямаш таблет, трябва да си купиш таблет. И лягаш и казваш, скъпо обичам те, утре на време си пускам. Това гледаш ме и ме целуваш, вземаш, и почваш да ме целуваш. Станиславе, целувай ме, пак ще се влюбиш, пак аз знам, че си влюбен, не искам да криеш. Станиславе, ела, ще си купя специални шоколади. Вчера разтваряхме един гъщ шоколад, го разтворихме в врящата вода и стана страхотен шоколад. Тече с удоволствие. Не може да си помогнем за облизването на пениса и подката, шутката, вагината, вулвата, пенис, фалос, куркуми. Станиславе,
Ох, май пак ще се влюбил този. Станиславе, и да той ще ти каже, скъпи, тук имаш една пъпка, да знае с отцет, с спирт, ще почистиме. Той ще каже, обичам те, скъпа. Няма да ми се сърдиш, ако ти кажа, че тук да речем имаш една пъпчица. Няма да ми се сърдиш, скъпи. Сега усещам, че това иска да ме целуни. Ето, проверявам го на макалото си. Иска ли Слави да ме целува? О, Господи, браво! О, благодаря ти, Господи, помилуй грешните, Боже, помогай на праведните. Господи, помилуй, Боже, опази ни. Отче дах по-сектанско. Не постя, както другите постят, когато искам пост, когато искам пост. Тия дни сме били на моркови, на кюфтета, на моркови, на леща, на картофи. Доста сме постили. После ви на зелени козначен плитки, които явно има някаква малка частичка яйца. После някой ден постим, някой ден постим, защото вече това око ми е трудно. Иначе на времето, като кажа 4 дена, че постим, мога да го направя, но много трудоемко. Много шеташ, готвиш, правиш пак го сега как ядеш кюфтете, това. Пък иначе, когато не ядеш постно, много по-бавно се готви, много по-трудно тече. Поповете не ме съветват какви пости да имам, леки пости, какви да имам, защото аз се правя по друг начин постите. Майка беше, като казва, майко, искаш ли да се пречистим? Тя казва, сега ще едем и на седмица от кебабчета, сега ще едем само лещата. Изкарвай се, тя колко хубаво да се пречистиш. Обаче с нея всичко някакси се въодушевявах. Тя беше с младежки дух, майка. 7 години, един лекар, тя се старя. Петър Кръстев, да пукнеш, но ти се старя. Никога не е била майка ми се старена. Абсолютно никога. И някой път маха, наближават и те години, баща вече днеска сме на 11, 7-8-9-10, беше в една къща, отивахме, него баща, не го вижда, те си го вижда днес. И накрая отиваме, и къде не го открие сама, и сега полицая да го открият. Той какво се обяснява, всеки си има съдба, защото има някои хора с такива съдби, и му казахме, аз на квартирата, те ще я пазил къщата, и тази къща си я пазят. И много разправи сме имали. Никога мъжете, когато не слушат, и казвам, по-добър си баща ни, да разбере вече, да стане по-добър баща, по-добър дядо, и по-добър баща и на мен на Слави. И направи така, че Слави да не прави никакви грешки спрямо мен. Слави изобщо не трябва да ми изневерява. Дори с дума не искам да ми говори за дружна Слави. А ти забравяш, знаеш колко се рвал. Ти пукнила ръкова мърша. Тя е много долна, подла курва. И русите пачаври, знаеш, че никой не ти е варял с руси пачаври. И въпросът е жени с деца, никой не трябва да коментираш, защото той е против ергълъка. А ти си тип ергълък. Не ще се жениш, не ще да се жени за мен после неща, после иска, после той. А сватба няма да правя. Как да правя сватба? Маргарита Здравка и Тодор Иван Андрей Безумно се починае. Сватба е концерт по-може да се кача. Само айти специалисти искам едико се, да ми се качи на видео стената, едико се. Мога съм с режисьор, мога съм всяко Слави. Ела тук да се обсъдим нещата. Ми трябват само компютърни специалисти, там специалисти по концертите. Но ако сме пак двамата си направим концерта, ще бъдем на сцената. Ще им там дали на някакви плоски дивани или на капета, или на къде ще ги правим. Не сме прави, легнали, стуваме се, прегръщаме. Станислав мечтае да люби Анжел Зунова, ела да ме любиш. Ела при мене веднага. Веднага искам да вече ти посоча да живее като дойш и ти дадем ключ и вече, ако случайно ти да седеш някакъв багаж сам, ако не го поръчам тук, върни се, да си багаж този слона, ако кажеш, добре, отивам скъпа за няколко дни да се взема или пък ме вземеш и искам вече да си изцяло концентрирам върху мен. Слави, моля се Боже, ето го, нашия картон на любовта. Адриана и Слави. Слави много ми обича устните, има много хубави устни, има много хубави очи, макар и повреден, много загадъчна съм в момента. Ще кажа така, скъпи,
Милвам те с косите твои, айде да ела да те помилвам с косите мои. Даже по едно време, като се постригвам, после към няма се постригвам. Слави пя, милвам те с косите твои. Ти сме различни външно. Слави, ако искаш, ще видим брада и устата си пускай коса. Ако дойдеш, аз ще милвам с моята коса, ще се топля. Моята любов те топли и одяло му. Много едно вълшебно одяло ни го подариха. Кой е вълшебното одяло? И имаме и органи. Имаме леки органи, които с лекота ще завия слави с тях. Имаме печка, на която включваме, изключваме. По-рано имаха акумулираща печка, но няма откъде е така да взема. Най-топлата акумулираща печка и радиатори и тая, това е, че включва и изключва няколко минути и е безопасно. Мале първия път сме заспали, викаме, оле, после като видяхме, че е абсолютно така било безопасно и много добре ни стана, защото това е, може да се ползва цяла нощ, включва се, изключва се, включва се, изключва се, включва се, изключва се. И много прост принцип, една обикновена ламарина, обаче се изкарва много добре с тая печка. Без открити ралтани, без изкуствени камини, без такива неща, защото веднъж запушихме тук с една обикновена печка, макар че беше малка на дърва, и веднъж запушихме и като се разе една, и от тогава разглобихме я, предадохме на турист. Това беше. Аз не мога да рискувам тук в блок да ме запуша. А те, веднъж или на втория етаж, запушиха, щото няма от тях, и не искаме ние да сме виновни. Тъй, че ние сме много отговорни хора. Ще ви водите, те ще питат куши много. Когато нещо, не може там в някакъв блок в София, като се случи, питате кушите. Кушите винаги могат да оклеветят. Съседи куши винаги могат да оклеветят. Тъй, че той не е интервю да питаш кушите. Какво мислите за този, какво мислите за оня? Той не винаги отговаря на истината. Да. Слави, аз съм най-добрата писателка на български език. Тъй, че да пукне Георги Господинов, мога и на шил да се чета нещата, да сме живи, физически да можем и така. И хората, психика, обаче физиката е много важна. Защото психика, дори някой като крещат, да речем, има реално капки, има някакви успокоителни, все някой ще те мини яда. Обаче физическото е много важно. Физически да сме добре. Да има пострадали уши малко над града, да се отделя и търса пилинги и така. Тук ето е тая икона Киприян, която Киприян много предясал, ме дразни. Почнаха да ме дразнят икони и мислех, че само аз съм така, но веднъж казаха, че една друга жена била така и се успокоих. То не е, че всички трябва да сме еднакви, но въпросът е, има икони, които дразнят. И аз си правя мои неща, ето сега. Ето. Май с белия пръст добре ми дейта. Против черни магии, против лоши магии. И трябва тук да се направя. Боже. Станислав. Облечена си бял това да ме начало. Слави, разказах си една много хубава мрежеста луска. И ще трябва да ми купиш мрежести. Обичам на оранжево, сега тая износвам. Оранжевата. Не обичам, ама я нося вкъщи. Така. Станиславе, пиле шарено. Станиславе, кротко ягъдце. Ушмаха на майка това, обаче пак си слагам шалчето. Майка минаха почти 9 години, баща 20 години. Гледай колко трудно сме живели. Слави, знаем, че трудно, ама няма, ама. И си живеята е трудно. Защото и момичета оставям без майка много тежко. Отколкото мъжете. Мъжете и хуахо. Не трябва толкова и хуахо да гледате на живота мъже. Забелязал съм, че много хора, политици, шоумени, артисти, певци пускат лафови без да замислят. Не толкова несериозно. По-сериозно гледайте нещата. Любовта е нещо сериозно. Тебе, ни физически. Не. Ти пък физически трябва да се смен Станислава. Сещаш, че тялото се нужда от мене. Само като каза Слави, отдолу веднага. Пениса му го усещам и путката ми трябва да усети. Усеща ли? Ето е, че усеща. Пък лъжи, че не ме усеща. Усещаш ме, Слави, си да си лъгал. Нещата, когато кажа, общо приказки, ти приказва.
Боже обездреди лошите охрани на Слави. И на другия ден те се обездрежат и той какво да прави? Ще оттам бе. О, било слабост, никаква слабост. Не, любовта е сила. Те, че обичам си Андриана, има вълнува, кой където ще да се завръщат и по родния си край. Писна ми да ви давам пари. Така на Слави му писна от тях. Те, че никой не му заболя. Нито Райца Стенено, нито Руго. На Слави му писна от тези хора. Мен ме яза на момче, го изпъди от училище. Заради лошите ученици, заради Красимир Вълчев. Красимир Вълчев е виновен за нещата, които се случват в българските училища. Да пъдят хората от клас, нали? С вашите изродски неща. Той изобщо не са гледат хората по партии, Слави. Слави разбира, че Андриана пак ще се изправя, че хората не се гледат по партии. Слави осъзнава, че наистина му писна да общува с педерасти и трябва да им каже: хей, махнете се от пътя ми, писна ми от вас. На Слави му е писнал: Здраво Петров да пукне, Александър Вълчев да пукне, Ивайло Вълчев почина, Биляна Илиева почина, Биляна Методия почина, Методиевата им, Георгина Коева почина, Сиромахо Пожанов почина. Заради него комунизъм, социализъм. Плевенска област е било социализъм, Великотърновска комунизъм. И пак има разлика между някакви тънки разлики има между социализъм и комунизъм. Така че Славе се... И той го казвам към Слави. Тъй, че никакви си харесане по TikTok. Като има харесане, пращате ми пари на 7510042915 по EasyPay. Защото по време си закрих банкова сметка, няма в момента. Ставаш с Станислав, като дойде, като ми даде неговите банкови. Слави е съгласен да даде това, като гадаем и излиза като мисъл. И го проверявам. Да, вярно е. Слави е съгласен да даде на Андриана минимум 33 милиарда долара. Но въпросът е, че трябва да се отдели собствените си пари от фирмата 7-8 TV и да припише на Андриана сградата не само на Попгру 47, квартал Василевски, град София 1836, но и на квартал Бояна, улица Комата 83, 85, 93, 95. Слави осъзнава, че трябва и да приема Андриана, но и да й ходи на гости с лекота, защото знае, че под нея винаги ще бъде нахранен, целуван и прегръща. Слави осъзнава, че се нуждае физически от Андриана и трябва да хукне, да отиде при нея направо на град Великото на 5004 квартал, защото си борща 8 за бяла на една схода етажно апартамент и да се целуват и прегръщат, защото Андриана е закопняла за целувките и млувките от Станислав Тодоров Тирифонов. Тодоров Ставев Тирифонов. Тъй, че се подиграха целият отбор и Евгений Йотов почина. Така. Евгений Йотов почина, Илияна Йотова умря, те се подиграха на наши виски. Така. Петя разбира, че Андриана е превъзходна за жена на Слави Трифонов. Така. Иска се преди с нея. Разбира, че Андриана е превъзходна за жена и съпруга на Слави Трифонов. Така. И много приятна за компания. Така че да кой си Матия, кой си Теодория, кой си Мукан Красимир, Юлина Камил Чаров разбира, че Андриана е много приятна за компания и той трябва да направи услуга и да заведе на град Великото на 5004 квартал Шлокци, Бълшите 8 бяла болна и най-скоро тая тъжно апартамент, но да заведе нейният любим съпругът и Слави. Слави осъзнава, че се чувства като женен от 20 или 22, 24, 26, 28, 30 или 32, 34, 36 години женен за Андриана и осъзнава, че трябва вече ежедневно да се знае. Слави осъзнава, че в ежедневието с Андриана ще му бъде много приятно. Ще й казва открито какво иска, дали иска целувка, дали иска сексуално полягване. И знае, че Андриана винаги е готова за целувки и милувки и топъл пенис в путката си. Слави осъзнава, че много трябва отначало първите пъти да бъде много мил и нежен, като вкарва пениса си в путката на Андриана.
Пенис, фалус, кур, хуй, путка, шутка, вагина, вова, вагина, хуй, кур, кур, вова или вова, хуй, кур, вагина. Шутка, фалус, пенис, путка. Когато искате да релаксирате, кажете: дано, дай Боже, Андриана и Слави да са наебат. Дай Боже да се срещнат да са наебат. Ще видите как ще заспиете леко. Които казват: ох, искаме Андриана и Слави да се ебат. Той ще не успокои нас, цяла България ще се успокои, ако Андриана и Слави да почват да се ебат. На Велико Търново Чолаковци е много хубаво за ебани. Андриана и Слави трябва да се ебат на град Велико Чолаковци. После да се разхождат делово и цяла България, села и градове и почитаща. И после делово да се сексят и на град Плевен. Но във Велико Търново могат да се ебат по няколко дни, само да стават за пикаене и за лека храна и отново. Лека нощ, да ми се качи на TikTok това нощно видео, отивам оттатъка да спя. Когато след дойдеш, спим в отделно след свирина, сега в момента тя е голяма спълнята, тя на един ъгъл чак, на другия ъгъл тече. И ми се струва, че след като дойде сме на един ъгъл, ще стигнем спълната да на другия ъгъл каменеше и сега падаме тръгнем по разни сливенски катуни. Искам в затвора да влезе Александър, но не се влезе в затвора. Тъй, че някои неща на някои се сбъдат, на други не се сбъдат. Хайде, лека, Станислава, идвай. Като ми звъниш, остави си СМС, аз му праща по номерни номера, не ги слагам, моля ти се, остави СМС, твоя телефон номера 0892094203, 0885526539, 0884964565 и 0893587645. Ако ти отговоря, когато звъниш, това означава, че или спя, че или изключен телефон, но като оставиш СМС скъпа, обичам, тя съм Слави Трифонов, не те лъжа скъпа, като се събудиш ми звъни, аз ще ти звънна. Така че, скъпи, аз не съм скрънза, искам твоя телефон номера. Чао, любов моя, Станиславе, искам да не ме ядосваш, искам да кажеш: влюбен съм в Анжи, искам да отида да се полегна при нея. Идвай, Станислава, идвай, че ще чака работа. Чакате любовна работа с мен. Хайде, скъпи, идвай.